Уважаеми родители, скъпи учители и ученици, драги гости и всички съвременни пазители на словото и на българската култура, добре дошли на светлият ни празник! Поздрав към нас ще отправи Йордан Йорданов, кмет на община град Добрич. Уважаема госпожо директор, уважаеми учители, уважаема госпожо Василева, уважаеми родители, скъпи ученици, всяка година отправям послание към подрастващите и към учителите, че училището е само началото. Животът е най-голямото училище. Затова искам да благодаря на учителите да продължавате да учите нашите деца, нашето бъдеще. Мили деца, бъдете много здрави и както днес този силен вятър, попътен вятър, бъдете успешни, правете родителите си и учителите си горди и правете нас добричли, още по-горди с вас. Честит патронен празник, госпожо директор. Отново с май пленително зелен, у нас възкръсва спомен за предците, достигнали до днешния ни ден с вярата човешка на светците. В извечното на песните дори, с изкуството на багрите навярно, с мъдрост, дето словото гори, и прави ни добри и лъчезарни. Защото да оставиш на света това, което с душа дочуваш, е сътворение на светостта. Живей, опитай, сигурно се струва. На 11 май Българската православна църква празнува деня на светите братя Кирил и Методий и тържествено чества паметта на тяхното равноапостолско дело. Истински празник на духовното извисяване за нас, наследниците, настоящите ученици и преподаватели, приятелите. Празникът днес е един поклон пред духовните предци, положили началото на училищното дело в Добрич. Величаво е да носиш достоинство, името и да оставяш идеалите на своя патрон. Ще чуете кратък рецитал от ученици от втори клас, посветен на светите братя. Защо ли малката Русица тъй рано сплела е косица? На празник батко ще я води, в деня на Кирил и Методий. Русица знае тези братя са дали букви на децата, да всяко българско дете да може книжки да чете. Един другар познавам, от всички най-любим. Той пътя ми огрява, седи на моя чин. Гласът му е приличен на маминия глас. С такъв другар обичен, щастлив ще стана аз. Ръцете си протяга и нежно ми шепти: учи се и залягай, човек да станеш ти. Аз нося ти богатство, щом с радост ме четеш. Аз нося ключа златен към твоето сърце. Гласът на чучулига, гласът на радостта. Здравей, любима книга, най-скъп другар света. Сребърни рамки, окичани с цвете, на двамата братя блестят ликовете. Кирил, Методий, о, борача славни, към слънце ни водете, от слънце ограни. Борци мълчаливи, с воля сурова, дарихте ни живо и огнено слово. О, учители, творци, смели войни и светци, ни светя вещет, кичим образа ви свет. Чудни солун ви роди, вие бяхте две звезди, а над нашата страна бе безбродна тъмнина. Браво! Вие запалихте очи, вие ни дадохте очи, прачихте ни братски зов, прачихте ни благослов. Слава, слава, пеем днес, вечна слава, вам и чест. Ние вием днес, светци,
вам, о войни и светци! С много настроение малките ентусиасти от трети клас, вокална група Славейче, ще изпълнят песен на Свети Свети Кирил и Методий по музика на Добри Войников и текст на Асен Разцветников. На 11 май се отбелязва един от най-значимите празници за славянския свят – празникът на Свети Кирил и Свети Методий. Този ден не само е почит към двамата братя, но и прославяне на славянската писменост, култура и наследство. Свети Кирил и Свети Методий са известни не само като мисионери и просветители, но и като създатели на глаголицата – първата славянска азбука. Техните усилия за превеждане на светите текстове от гръцки език на славянски даде началото на просвещението на славяните и насърчи развитието на писмеността в този регион. Празникът на Свети Кирил и Свети Методий също така е символ на единство и солидарност между славянските народи. Той ни напомня за важността на запазването на нашето културно наследство и наследството на нашите предци, както и за почита към тези, които са допринесли за развитието му. Днес, докато отбелязваме този празник, трябва да се възползваме от възможността да се възхитим на древната мъдрост и красота на славянската писменост и култура, както и да се ангажираме с запазването и развитието на това богато наследство за бъдещите поколения. Честит светъл празник на духа! Талантливите сестри Ивайла Михайлова от 7 клас и Никола Михайлова от 4 клас ще ни подарят един усмихнат ден с песента "Молба". Да мога да остана поне с една мечта голяма, неповторима, необяснима, една мечта за цял живот. Дано, когато се събудя, да ми се случи нещо чудно, неповторимо, необяснимо, като любов за цял живот. Дано в този свят
свят на есен, да чувам смях, да има песен, неповторима, необяснима, като съдба за цял живот. Дано в този свят на есен, да чувам смях, да има песен, неповторима, необяснима, като съдба за цял живот. Но след време, след години, когато все пак дойде зима, един приятел до мен да има, поне един за цял живот. Един приятел до мен да има, поне един за цял живот. Чест за нас е да сме възпитаници на средно училище, носещо името на Свети Кирил и Методий. Нали той е наследник на духа и идеите на първото класно училище в Добрич, основано през 1859 година. Наш дълг е да застанем пред паметника на светите равноапостоли, да изразим своята почит, но и да заявим, че сме достойни последователи на тяхната мисия. Директорът на нашето училище, Ани Великова, ще поднесе приветствие по случай 11 май и ще награди отличниците и изявилите се ученици на олимпиади и състезания. Уважаеми колеги, скъпи ученици и родители, уважаеми гости! Днес сме заедно, за да отбележим един от най-светлите и значими празници в календара на нашето училище – 11 май, денят на светите братя Кирил и Методий и наш патронен празник. Това е ден, в който отдаваме почит на делото на двамата велики просветители, които положиха основите на славянската писменост, култура и духовност. Кирил и Методий не просто създадоха азбука. Те създадоха мост между народите, между миналото и бъдещето. Тяхното дело даде възможност на поколения българи да учат, да се развиват, да творят и да пазят своята идентичност. Като училище, което носи тяхното име с гордост и отговорност, ние пазим традицията, развиваме я и я предаваме нататък. Това име не е само символ, то е пътеводна светлина в нашата мисия като образователна институция. Днес, преди всичко, искам да благодаря на нашите ученици. Вие сте истинските герои на днешния ден. С вашата упоритост, трудолюбие, стремеж към знание, вие доказвате, че сте достойни наследници на едно велико духовно дело. Всяка ваша стъпка в образованието е продължение на този свят път. Бъдете упорити, любознателни и почтени. Скъпи колеги, благодаря ви за всеотдайността, с която ежедневно вдъхновявате и изграждате младите хора. Вашият труд е причината Средно училище Свети Кирил и Методий да е едно от най-предпочитаните места за образование в град Добрич. Уважаеми родители, благодарим ви за доверието и подкрепата. Заедно изграждаме среда, в която децата растат не само като ученици, но и като личности със сърце и дух. Вашето сътрудничество е безценно. Уважаеми гости, вашето присъствие тук днес е знак за уважение към нашата работа, към нашите ученици и към делото на Кирил и Методий. Благодарим ви, че сте част от този празник. На всички пожелавам здраве, вдъхновение и вяра в силата на знанието. Нека патронният ни празник бъде повод за гордост, единение и нова енергия за постижения. Честит празник! Гордост за нашето училище са съучениците ни, завоювали призови отличия на областни и републикански олимпиади и състезания. Дария Кралева, 2 Б клас, първо място на коледно математическо състезание.
Преслав Василев, 2 В клас. Първо място на коледно математическо състезание. Айкут Ергиджанов, 4 В клас. Първо и второ място на турнир и олимпиада по ментална аритметика. Александър Божидаров, 4 В клас. Носител на множество призови места на математически турнири и състезания. Матей Павлов, 5 А клас. Първо място на областен кръг на Олимпиадата по гражданско образование и класиране за национален кръг. Трето място на 18-та национална олимпиада по гражданско образование. Таня Петрова, 5 А клас. Второ място на областен кръг на Олимпиадата по гражданско образование и класиране за национален кръг. Достойно представяне на 18-та национална олимпиада по гражданско образование. Ема Петрова, 5 А клас. Трето място на областния кръг на Олимпиадата по география и икономика. Александър Костадинов, 5 Б клас. Първо място на областния кръг на Олимпиадата по история и цивилизации. Давид Минев, 6 А клас. Първо място на областния кръг на Олимпиадата по български език и литература. Първо място на областния кръг на Олимпиадата по география и икономика. Второ място на областния кръг на Олимпиадата по история и цивилизации. Християн Щерев, 6 А клас. Първо място на областния кръг на Олимпиадата по история и цивилизации. Матиас Стойчев, 6 А клас. Трето място на училищна олимпиада по български език и литература. Бождара Чубанова, 6 А клас. Първо място на областния кръг на олимпиадата по български език и литература. Даная Георгиева, 6 Б клас. Трето място на областния кръг на Олимпиадата по руски език. Никола Енчев, 6 В клас. Първо място на областния кръг на олимпиадата по руски език. Ярослав Радев, 6 В клас. Първо място на областния кръг на Олимпиадата по руски език. Рая Юрданова, 6 В клас. Трето място на областния кръг на олимпиадата по руски език. Карина Енева, 7 Б клас. Трето място на областния кръг на Олимпиадата по география и икономика и второ място на областния кръг на Олимпиадата по физика. Кристияна Александрова, 7 Б клас. Второ място на областния кръг на олимпиадата по руски език.
Виктория Георгиева, 7 В клас. Първо място на областния кръг на Олимпиадата по руски език. Стилиян Драгнев, 7 В клас. Трето място на областния кръг на Олимпиадата по химия и опазване на околната среда. Валентин Михайлов, 7 В клас. Трето място на областния кръг на Олимпиадата по руски език. Цветелина Иванова, 8 А клас, републикански шампион по карате отборно до 18 години и трето място индивидуално. Ники Илиев, 8 А клас, държавен шампион по кикбокс. Първи места от международни турнири в стил К1. Илия Йорданов, 9 А клас, първо място на областния кръг на Олимпиадата по география и икономика. Стефан Карабелов, 9 А клас. Първо място на областния кръг на Олимпиадата по география и икономика. Анастасия Николова, 9 А клас. Първо място на областния кръг на Олимпиадата по история и цивилизации. Живко Живков, 9 А клас. Второ място на областния кръг на Олимпиадата по история и цивилизации. Виктория Стоянова, 9 А клас. Награждава се от училищното ръководство за утвърждаване на авторитета на училището, за отлично представяне в заключителния етап на Националната конференция по гражданско образование, семейство, училище, общество, активен участник в градски, областни и национални програми и представителни прояви. Йоана Христова, 9 А клас. Награждава се от училищното ръководство за утвърждаване на авторитета на училището, за отлично представяне в заключителния етап на Националната конференция по гражданско образование, семейство, училище, общество. Активен участник в градски, областни и национални програми и представителни прояви. Радослава Василева, 10 А клас. Републикански шампион по карате отборно за жени до 18 години и трето място индивидуално. Христо Христов, 11 А клас. Второ място на областния кръг на Олимпиадата по история и цивилизации. Николай Иванов, 12 А клас. Спортист номер 2 на град Добрич за 2024 година. Национален състезател по волейбол, мъже до 20 години. Балкански шампион и европейски вице-шампион. Бронзов медалист от държавното първенство и носител на наградата за най-добър нападател. Днес отново има волейболни ангажименти и за това не може лично да получи наградата си. Пожелаваме му още много спортни успехи! Носител на годишната училищна награда, първенец на абитуренски випуск за 2025 година.
Отличен успех от 12-те години на обучение в нашето училище. Първо място на областния кръг на Олимпиадата по география и икономика. Председател на училищния ученически съвет Сияна Ангелова. Тази година Педагогическия съвет на Средно училище Свети Кирил и Методий взе решение носител на училищната награда Ивайло Петров за 2025 година да бъде Стефания Пламенова Петрова. Първо място на областния кръг на Олимпиадата по история и цивилизации. Първо място на областния кръг на Олимпиадата по география и икономика. Трето място на областния кръг на Олимпиадата по биология и здравно образование. Пожелаваме на всички здрави и усмихнати дни!